Оля Тодос, здравейте! Аз съм Лора Найденова и се намирам в град Мадрид на площад Майор, Плаза Майор. Ще опитам много специалитети днес. Всъщност това е първия ми и единствен ден в този град. Какво да се прави? Малко, но от сърце. За закуска ще хапам чурус и порос. Намерила съм едно място, където ги правят от 1894 година. В момента е 10 сутринта, мадридско време и искам да ви кажа, че опашките са направо зловещи. Но очаквам да си заслужава, защото чувам, че има много испанци. Демек местни хора, които също чакат своя ред, за да опитат най-добрия чурус в града. Чуруса винаги върви с горещ, плътен шоколадов сос. Местните май предпочитат повече поръс. Това е доста по-дебел чурус. Gracias. Hola, ¿cuántos son? Първо опитвам чуруса. Тези финни, тънки пръчици потапям в шоколад и отхапвам. Чурусите са по-хрупкави, по-тънки, както забелязвате. Нямат толкова мека сърцевина и толкова шуплеста. Направо се си като чипс, убийствено мазен. Сега поръс. Трудно за охапване, определено огромен е. Доста мазна закуска, много калорична. Бих сложил още пудра захар, колкото и странно да звучи. Порос е по-пухкав, отвътре има хрупкави части от мазнината, май ми хареса повече от чуруса. За първ път ям порос. Който харесва мекици в България, ще хареса и това. Тестото, разбира се, е парено, много по-различно от това за мекиците. Получава се ужасно хрупкава коричка и за поръса меката сърцевина, която носи и самата мекица. Тази закуска би се харесала и на българите. Може би не в комбинация с шоколадов сос, ами с хубаво саламурено сирене. Не съм най-големия фен на сладката закуска, но порция чурус или пък поръс с повече пудра захар или малко шоколадов сос отстрани никак не е за изпускане. Особено когато си в Мадрид за един ден. Пазара Сан Мигел съм. Много се вълнувам, защото тук е пълно с всякаква храна. Буквално има всичко. Иберикото е най-качественото от черно прасе, а белота означава, че е хранено с жълъдни. Най-висок клас. А това резерва. След малко ще си взема сандвич с него. Или пък от тези изрезки. Вижте ги. А тук има огромно разнообразие от всякакви сирена. Повечето от тях испански. И, което е най-удобното, нарязани на малки хапки. Може да си вземеш само едно парче, може да направиш и комбинация от 20, 10, 6, всички са на различна цена. Кулинарен рай. Има и всякакви маслини, пълнени, черни, зелени, с артишок, с сьомга, с няколко вида сирена, с сушени домати. Въобще е толкова голямо разнообразие. Има и само мариновани маслини. Човек може да си вземе в една тарелка, да го придружи с бира или с някакво вино и да замези много добре. Има и дори моцарела бар. Всичко от моцарела. Пълнена моцарела. Моцарела, която е с нещо като пастърма, дойде ми думата най-накрая. Има с прошуто, с риба, тарелки с моцарела. Всичко оформено много красиво, много малко, тапащче. Взимаш си едно и си готов за следващото. Има и няколко вида паеля. Черна, която се смастила от сепия, с месо, вегетарианска и с морски дарове. Всичко има. Има и за любителите на сладките изкушения. Крем каталана, различни тарталети, някои от тях с целувки, крем карамел, крем пити, чурус, ако не се закусили достатъчно, бъклави, много сладки неща. На този щанд е идеалното мезе за бира. Различни видове ядки, някои люти, солени, чипс, който изглежда доста добре и нещото, което привлече очите ми. Свински хрупкави кожички. Толкова е жалко, че в България не се предлагат. Обожавам ги. Хрупкави и ароматни. Има и още. Тапас баро.
Голямо разнообразие от вино. Бяло, червено, розе, пенливо. Испания е рай. На щанда от Галисия очаквано има всякакви морски товари. Октоподи, миди, няколко вида стриди, малки рибки аншоа, скариди, рачета, всичко. Единствено ми направи впечатление, че човека зад щанда готви мидите в микровълнова. После ги поля с хубав зехтин, но все пак микровълнова. Време за обяд е и трябва да се опитам да си намеря местенце в пазара Сан Мигел да седна, защото е някаква лудница, пък и толкова много огладнях, набелязах много храна и сега ще опитам всичко с вино, кава. Всички са толкова щастливи, екзалтирани тук, но не от кавата, от пенливото вино, нито от червеното вино риоха, нито от бирата. Просто храната дава тази емоция на хората, а тя е истинска пъстра палитра. Уникално пресен хляб, който е намазан с екстра вържин зехтин, леко е вкусен с домати, просто намачкани домати и хамон и берико. Взех салата с лакаме. Усеща се много с само олио, тъмно с само олио. Отгоре има фини парчета на дробен рак и коктейлен сос. Голямо парче рак. Отново рачешко месо. Този път с лют сос. Поне така каза продавачката и пак лакаме. Въобще не е люто. Само хляб, само бората. Много малко балсамов оцет и рукола, но е истинско съкровище. Толкова мляко се усеща във всяка една хапка. Зелените мутлини не са любими на много хора, защото са кисели. Тук са свежи, леко нагарчат от кората на лимона, но са супер интересни. Това са бейби змиорки, които са нарязани по този начин и с някакъв млечен сос. Трудно за откапване, честно казано. Свинско бонфиле с карамелен лук, сотирани моркови и сушен домат. Патешко магре, което е тушено. Той е като пастърма. Бакаляро върху хляб с медна горчица. Пресни сардини с два вида чушки. Пак върху същия хляб. Ароматна мазна риба. Филе от сьомга, което е направено като пастърма с сладко кисела горчица, в която има копър. На щанда с телешко съм. Дегустационна малка скромна порция, която включва 3 вида говеждо, ароматни картофи и малко хляб. Всичко това полято с прекрасно червено испанско вино. На здраве!
специал или специална бира. Случайно, съвсем случайно, както обичам да казвам, аз попаднах в къщата на гъбите. Мезон де Шампиньон. Тук приготвят пълнени гъби. Те са с малко сушени домати, подправки, запича ги на плоча и ги дава набучени на клечки. Не пропуснах да поръчам пименто с дел падрон. Едни крехки, нежни чушлета, които идват полети с екстра вързни зехтин и мускусол. Истинско изкушение. Ох, дойдоха и пълнените гъби. Сервитьора ни предупреди, че са горещи. Най-добре без клечки. Изчаках ги да поистинат. Сушен доматино, магданоз и какво още, сега ще видим. И чесън имат. Чоризо. Всъщност това не е сушен домат, а чоризо. Гъби с чоризо и магданоз. Честно казано, с клечките ми е трудно, така е по-добре. Трябва да се изсмукват като стрини. Имат много сок. Много храна, много чудо, дори за мен. Поизморих се от къщата на гъбите и не само, от цялата тази храна и еуфория и отивам в хостела да подремна. След това, ако остане време, ще посетя за кратко музея Прадо. Свински кожички взех. Тук продават прошуто, сандвичи с прошуто, всякакви меса и тези свински кожички. Изглеждат много хрупкави. Най-накрая време за почивка! Естествено, че ще си направя селфи. Имаше и неканен посетител в моето селфи. Искам аз и мечката да сме само. Добре, мисията е изпълнена. Хайде към Прадо! Приятели, накратко ситуацията е следната. Музея Прадо, известен в целия свят, е с безплатен вход от 6 до 8. 8 затваря врати, край. Опашката в момента 6,5 е километрична. Вече виждам края, добре, има напредък. Реших въобще да не се занимавам с тази опашка, защото сигурно ще отнеме поне 1 час, за да вляза вътре. Затова се отдавам на любимите си пороци. Белфарниенте, шляене и правене на нищо. Може би ще пия сангрия или хубаво черно кафе, ще вляза в някой тапас бар. Няма да се редя на опашката. Да, музея Прадо определено си заслужава. Ако искате да го посетите, станете рано сутринта, платете си вход. Ако искате да влезете вътре безплатно, елате по-рано, за да сте първи на опашката. Това е. Аз ще го погледам от тук. Все пак успях да вляза в музея Прадо, макар и за кратко. Ако искате и вие да го посетите, отделете повече време. Картината на Иеронимус Бош, Удоволствието на земните блага, най-много ме впечатли. Сега е време за нещо различно. Студена сангрия. Реших да изпратя Мадрид подобаващо. Не знам дали знаете, но испанците също като нас хапват доста карантия. Поръчахме от традиционните свински уши, които са подправени с средиземноморски билки и лют сос към тях. И отделно агнешки момици. Направо се разтапят в устата. Сервират ги с лимон, има хляб. Най-добрата напитка за тях е може би вино или бира. Храната в Мадрид е супер вкусна и този ден беше изпълнен с големи блаженства. Дано съм ви вдъхновила и вие да посетите Мадрид. Ако видеото ви е харесало, дайте по един лайк.